Здравейте хора, аз съм Ангел, вие гледате Fresh Force 2.0 и в днешното видео познаете какво ще гледаме. Ще гледаме Честър и Паркър, тъй като слушайте внимателно. Качили са ново видео, което се казва She Gave Birth to It During the Night. Като ето това е тъмнейла. Като са го качили преди 9 дни. И просто нямаше как да не реагирам. Така че утре мисля, че ще има видео. Така че ако не искате да го изпуснете, може да лайкнете, да се абонирате, да коментирате и да споделите. Защото сме 114 абоната май, за което ви благодаря много. Като победителят ще бъде изтеглен на 8 септември, тъй като имате още 3 дни. Имате 3 дни да се запишете. Така че побързайте. И нека започваме. Holy... What the hell? Така, на това видео аз няма да реагирам. О, маля, какво е това, брат? Holy брат! Видяхме много неща в нещо като мини трейлера, какво следва в видеото. Половината от тях не разбрах, просто видяхме, че някаква жена роди някакво чудовище. Така че аз искам да започваме, за да видя какво се случва тук. Той пича стигнали 7 милиона, верно ли бе? Да. Holy shit. Was concerned because her mom, Gloria, became pregnant and she thinks her mom conceived the baby in an unnatural way. Lucy thinks that if her mom gives birth, there's going to be something... Така. Луси е звъннала на тая пичова или им е писала, защото майка ѝ е била бременна. Добре, предполагам, онази жена с бялата коса, която видяхме, е била бременна. Леле, малечък, този епизод ще е хипер откачен. Даже останалото от имейла не го разбрах, тъй като чух само до бременна. Нещо ужасно се е случило с бебето. Майка ѝ е започнала да се държи като животно и е започнала да мирише наистина ужасно. Ами да, брат, сега предполагам пак шият в някаква къща по средата на нищото. Пудата й дъртата мазга. Та мяза на грани, пудата й откачената. Пудата й. Окей, нещо ужасно ще бъде родено. Ми добре, брат, просто го накълцай с нож. Окей, това е реклама. Айде бягай, бе. Маре, изчезвай, бе, по мама ти. Да, брат, точно, кажи му, брат, ако майка й ще роди някакъв демон или някакъв звяр и ти си видял видеото как майка й ще чупи печката още малко, защо ще ходите там, брат? Кажи на момичето, еби си майката и просто я блокирай.
It's not right to leave this girl alone with her. But there's nothing we can do about that. And what if her mom is dangerous? Dude, I think Lucy's just exaggerating. She's probably jealous this new baby is gonna take her mom's attention away from her. It's called sibling jealousy. Bro, you don't have a psychology degree. And what are we gonna do when it's time for her mom to give birth? You don't need a piece of paper to help someone. Let's just drive there and find out more about the situation. Паркър, няма да се опреш ти. И пък това май беше Честър, не знам. Паркър беше ей тоя. Така че, пулята има лунника. Alright, we're here. Let's go knock and talk to the daughter. Брат, виж къде живеят. Добре, поне къщата ти изглежда яко. Какво беше това петно? Защо отиват в 10:51 през нощта? Да отидат в 10:51 през сутринта? Чукай. Сега ще отвори демона подата й. Hey, I know this is weird, but your daughter emailed us. She Сваля said she's майката. concerned about you. No, that was me. I emailed you. Wait, so your mom is pregnant? Yes, she's extremely pregnant. Окей. Тази жена изглежда поне на 50. Така че майка й ще трябва да е на около 80 и нещо, предполагам, надявам се, мисля. Как по дяволите тази жена ще роди на 80? Тя ще умре! Пудата й, брат! Какво гледаш и тила, Мурло? Yeah, she's in the other room. Follow me. Брат, по дяволите, какъв е този епизод, който виждаме? She was just there. She's gone? Well, where did she go? I don't know. She's really unstable tonight. Hold on. Chester, where are you going? We just gotta go to the car. Going so soon. What's over there? You can't leave now. I'm making you my special cookie. Is that her mom? Оле, мале. Тя каза, не мога да напуснеш сега, защото ти правя специални бисквитки. Мале, човек. Погледни, бе. Какво е това, бе? Погледни, бе. Брат. Alright, well, we need to sit down and talk with them. Bro, Оле, мале, какъв е този епизод? There are your cookies. Какво е това, бе? Брат, това коса ли беше? О, what the fuck. Okay, ladies, thank you for sitting down. It's my pleasure. Yeah, so, Lucy, you emailed us Бабата ми because язе на you're кокошка. concerned about your mother Gloria's pregnancy. This isn't natural. She's 78 years old. I don't know how this happened. 78 годишна жена. Да ражда. Окей, възможно е. Ама не да ражда демон. Have you tried asking her how she conceived this baby? How could I ask her? She lost her mind years ago. Hey, Mom, how did you get pregnant? Well, you see, dear, your father and I loved each other very much. Dad's been dead for 10 years, Mom. Gloria, this isn't
Окей. Питаха я как е забременяла и тя каза: "О, миличка, аз и баща ти много се обичахме", и тя просто е: "Баща ми умря преди 10 години, брато." Can you please tell us, how did you become pregnant? Какво гледаш като змея, ма? Bro, what is that? Oh dear. It seems like my water broke. Dude, my socks are getting wet. Lucy, I think your mom is going into labor. You need to help us get her set up. Oh, yeah, I had something for her by car. Dude, where's she going? Та избяга. Та избяга. Chester, I think she's coming right back. Не, тя просто си тръгна. Точно така, тя просто си тръгна. Еми браво на тази жена, поне знае какво да She's направи. not coming back. Come on, we gotta go help Gloria. Her water broke. That means she's going into labor. Bro, I don't even think that. What? Hello, boys. Gloria, your water broke. We gotta get you set up. You're gonna have your baby. Do you two want to do a puzzle? A puzzle? Gloria, are you ready to give birth now? Not yet. I have to find some games for us to play. Окей, аз няма да коментирам. Dude, this old lady's nuts. Let's just go to her car. Bro, sooner or later, she's gonna give birth. If she's actually having a baby, we need to be here to make sure it's born properly. But she's too old to have a baby. And why would her daughter leave? There's something sick going Окей, on в here. момента единственият въпрос, който ме вълнува е как тя по дяволите е забременяла. Как беше? Ох, мале, чайте, че... Мъжа й, чакай, че си умотах думите. Мъжа й е умрял преди 10 години, брат. Как по дяволите, че е забременяла? Искам това да го разбера. Моля ви се. That's what we're trying to find out. Моля ви се, искам да Promise го us some разбера. cameras to record her. Then let's go to sleep. Бягай, Коби. Не, брат, не ми кажа, не. Добре, мерси. Добре, чакай, стреснах се. Мисли се, че ще ги изяде. Оле, мале. Искам да видя къде е Глория. Ето я. Така, за сега всичко спокойно. Близо 1:20. Това нещо спее, май. What the fuck? Holy shit. Holy shit. Защо тази се измъкна от леглото? Само ми каза, че ще влега в тяхната стая, брат. Оле, мале. Брат, какъв е този епизод? Как по дяволите ходиш по стената, бе?
Тя ходи като някаква моделка. О, shit, о, shit. Спери се, брат, това не е полезно за бебето. Как тези двамата дудуци не се събуждат, бе, брат? Реши да се събуди. Добре, събуди и другия. Събуди и другия. Събуди и другия. Събуди. Точно така. Какво тя е? I am the vessel ли? Какво е това? Аз не знам точно каква е тази дума. Това е по-страшно, майката или детето, което ще се роди? Не знам. Is she there? It's time for me to give birth now. Oh shit. Let's go help her have this baby. Dude, Паркер е толкова сигурен. Holy shit, братле. Now come on, you gotta help me deliver it. It's okay. how long is her water gonna break? It's okay. Push! Push! It's leaving my body! Keep pushing! What was it? I don't know. What is this stuff? What is that? Follow it. Okay. Look. One in there. Това беше толкова добре дитнато, че си помислих, че е истинско без бъзик. What's in there? It's gone. Wait, what? Where'd it go? Holy shit. What is it? Let's go. Брат, бягай, какво го гледаш? Dude, what the hell is that thing? I don't know. Did it follow us? Oh shit. Oh shit. Забелязахте ли? Как? Ето това е като поставен такъв костюм. Окей, това не са го измислили добре. Ето вижте. И what the fuck, защо то се прибира в... Ай, не валят. Колко големи извъртания... Опа, защо съм го изгледал? Колко големи извъртанията трябва да се... за да направите такъв. И майката се връща. Dude, there's something there. What? What are they doing? Oh my god. Oh, Lela, check.
Видяхте ли го? Трябва да си гледате. Абе, добре. Окей. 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 Те са се прибрали от дома и са се опитали да вземат на Луси и Глория да видят как е минало раждането. Въпреки че не е минало добре със сигурност, тъй като тя роди някакъв изрод, нито една от тях не е отговорила. Така че, да, така завърши епизода. Може би най-гнусният епизод до сега, който съм гледал, така че ако искате да реагираме на още един, нека това видео събере 10 лайка. Не съм много ще се радвам, ако събере 10 лайка. Така че да, това беше от мен, аз бях Ангова, гледахте freshwater.0 и до следващото видео от мен. Чао, чао!